Здравейте, приятели! В това видео ви представям Ринхо Лелио Катлея Star Carnival Sirius, или както вече прекласифицираха Рино Катлианте, нещо от този сорт, както и да е по етикет на Швертер, защото е откупувано от Швертер, все още е било с старото име. Растението е при мен от почти 2 години, като дойде беше ето само тази част тук, маничката, и израсна не кой знае колко голямо, защото доколкото ми е известно и от това, което виждам при мен, е сравнително дребна катлея, нещо, което е идеално за моята колекция. Съм голям фен на дребните катлеи с сравнително едри цветове, както можете да видите. Това и е първи цъфтеж. И това е саксия девиятка, за да придобиете още по-голяма представа колко малко е растението. Ето. Първи цъфтеж, две цветчета. Отвориха се преди 2-3 дни. И изненадата обаче е, че не е ароматна. Проверявах за аромат през деня, през нощта, сутрин рано, след обяд, но до тук аромат не съм усетила. Не, че е голям проблем. Тя е изключително очарователна и определено съм силно впечатлена от цветчетата и контраста жълто-бяло, който правят. По принцип, от снимките в интернет, точно този вид не трябва да има червеничко на устната, което според мен е останало вероятно от някои от родителите, просто се е изразило в поколението, защото не е мерикон, ами си е чист крос отрочето. Наистина страхотен контраст. Много красиви цветове. Определено ми влиза в графа любими катки и смятам да се задържи в колекцията окончателно, тъй като в началото имах някои така съмнения дали ще цъфне както очаквах, но определено ми грабна сърцето. И е изключително чаровна, нищо, че няма аромат. Все пак ще изчакам още няколко дни, ще проверявам периодично, но до сега, щом не се появил такъв, ме съмнява, че ще има. Как се грижа за нея? Насадена в малко по-ситни кори, 6-9 мм. Керамзит на дъното, има и мъх, поливана е скоро, затова е мокра. И в интерес на истината не съм имала никакъв проблем да я разцъфтя, отглеждана изцяло под фитолампи и туря през поливка, по принцип. Поливам, когато субстрата е напълно сух. И ето го резултата. Страхотен. Наистина много красива орхидея, много красива катлея. И я препоръчвам, ако и вие си пазите точно по тази комбинация от цветове, намерете я, няма да съжалявате, не заема място, както може да видите. Вероятно ще стане по така като височина, едва ли, предстои да видя, тъй като е първите съвтеж, но очаквам да направи повече от една бубичка на сезон. Имам такова подозрение, ще видим дали ще бъда опровергана. Толкова от мен и от Ринхо Лелио Катлея Star Carnival Sirius. До скоро!